Ако да ги почистиме. Ще не е чистено доста време. Да видим тук сега да свалим тази дъска. Да видим защо ми реже на една страна. Дали дъската е крива или има ръбчета, или и двете. Дъската е за сменяне. Сигурно дъската е за сменяне. Така. Открихме ключа. И започваме сега. Дамба-думба. Така. Матита. Матита. Така. Ми трябва един отвъртък. Макиса. Искаш нова дъска? Ама няма. Юк. Да, 16 е. Няма нова дъска. Ето тук за какво става въпрос. Ето за какво става въпрос. Тук. Ето ги. От едната страна е замина. Колко е крива. И искам да ми реже право. Нема да реже право. Абсурд. Мани, че е крива, па и ръбчета има тук от страни. Как ще реже, как ще работи нормално. Няма как да реже нормално, да работи нормално, след като дъската е прецакана. Ето ги има и ръбчета от страни. Не трябва да има ръбчета. Ето ги. Това е гадното, че и от двете страни има ръбчета. Да. Аз се чудя какво се случва. Аджеба. Защо ми реже на една страна? Защото дъската е прецакана. Прецакана е дъската. Значи има проблеми с маслото, не само с дъската. Не фрегат достатъчно масло. Тази верига е станала само на верига.
Това е изпечено. Ще почистим дъската. Тия ръбове. Има и още една дъска. Другата дъска още по-зле. Тук малко преде е криво. Как ще режа право? Няма как. Това ми бега на една страна, мамицата ти. Почваш да режеш право, тя бега на една страна. Какво да я правя сега? Иска нова дъска, ама не. Къде? Нова дъска, нова, чисто нова. Къде? Обаче не е чисто на 100 години. Викам тази машина, аз знам как реже. Аз съм резал с нея доста. Какво изстава, викам, защо режене на стран, бе? Как, защо? Дъската отпред е крива. Има и ръбчета. Това положение аз как да използвам? Как да режа с нея? Като маниче ме мъчи, а и тя се мъчи, не работи добре. С тази крива дъска не мога да се реша. И гори бензина само на празно, защото дъската е прецакана. Ама не това ще засипам повече така. Машинката си е добра, просто иска нова дъска. Дъската я е заминала. Явно тази дъска не е сменена никога. Не знам дали е нейната оригиналната и дъска. Но мисля, че не е. Защото никъде не пише Makita на дъската. Може би надписа се е изтрил. Пише нещо, калгон, карбон, не знам какво е това. Калтон ли е, кардон ли е, то не може да се води. Гаритон пише. Не пише Makita. Значи не е нейната дъска това. Значи е нова. Въпросът, че иска друга дъска, която да я правя и да няма ръбчета. Да може да работи, да върши работа както трябва. А не само да ми бръмчи, пък да не реже. Защото тя това прави. Бръмчи, ма не реже. Как ще реже с тази крива дъска?
да ги чистим. Не, че западна машинката си е добре, но... Иска си своето. За да работи и да върши работа си иска своето. Тази дъска не става. Не става. Само да я мъчи, да мъчи и мен и да ми откачва кръста само. Ще опитам пак да видя как ще рейде. Ще се опитам малко да махна тия ръбчета от тук с нещо. Не знам как ще стане. Поне тия ръбове отпреда къде са. Малко да ги изтъркам ли как ли, не знам. Тук няма толкова. На тази страна, ето. Тук има. Ето. Тук е. Ще се опитам тия ръбчета да ги махна, да ги изтъркам с нещо. Да няма толкова ръбове. Мале. Ето е. Ще изчистим другата машина, къде е на тук. И ще режем сега. Макар че тя за да се разглава, вече болтовете й падат. Обаче реже. Може да й падат болтовете, може да се разглава, обаче не спира. Пък тази е по-мощна. Пък дъската я прецака. Трябва да режеш бавно, ма сигурно.